Виви. Намираме се на стадион Локомотив. При нас е футболиста на Локомотив, Александър Якимов. Той се съгласи да даде интервю за нашата медия. Здравей, Сашо. За 6 кръга имате 6 точки. Как оценяваш представянето на отбора до момента? Ами мисля, че представянето до момента е с оглед на ситуацията преди сезона. Мисля, че е добре. Мисля, имахме мачове, които не съумяхме да задържиме предината си. И това ни коса още някоя друга точка, но на този етап всички са доволни в клуба, така че е добро. В събота ще играете матч с ЦСКА. Ти си играл при Америките. Ще бъде ли този матч по-специален за теб? Ами, разбира се, че ще бъде по-специален. Аз съм играл и като бях в Ботевраца два пъти срещу ЦСКА, но той ще бъде по-специален и за тук за всички, за феновете, защото все пак всеки отбор, който играе срещу ЦСКА, така този матч чакам от всички. Какви са очакванията ти за този матч? Ами очакванията са да направим един добър матч и да излезем с победители и най-малкото да вземем точка. Ще липсва ли Мартин Камбуров в матчове срещу ЦСКА? Ами разбира се, че ще липсва. Той е голмайстор на отбора и все пак едно име, което вдъхва доверие, вдъхва оптимизъм всичко. Той е нашия капитан, нищо че не е сен. Какво е настроението в Съблекаване там? Обединени ли сте около каузата да докажете, че и без много пари може да се прави футбол в България? Ами да, и мислим всички, че на този етап нещата се получават без много пари и без чужденци. В смисъл, който се е съгласил да играе в този отбор, е съгласен с всички условия, които са предоставени. На кое място се представяш Локомотив в края на полусезона? В края на полусезона си представям Локомотив да не е застрашен от изпадане и дай Боже да е в средата, ако може и по-напред. Какво ти е мнението за треньора Недълчо Матушев? Ами с този треньор работим лично, аз работя за първи път. Добър треньор, млад треньор, който така внася нови идеи за мен и за отбора, но мисля, че нещата са добри. Играеме добре, така че е добре. Отбора на Локомотив постоянно е атакуван от редица медии. Това оказва ли влияние на вас, играчите? Ами стараеме се всички от отбора така да не обръщаме внимание, колкото си може по-малко да четеме писането около отбора, но понякога се случва и така да има коментари, да обръщаме внимание на някои от статиите, но се стараеме всичко така с лека ръка да отмина. И последен въпрос. Публиката на Локомотив в Пловдив ви следва навсякъде. Феновете показват постоянна подкрепа към играчи и ръководство. Доколко те влияят върху играта на отбора? Ами те влияят до голяма степен. Особено така в първите кръгове се вижда, че нямаме подготовка, но те като всички като започнат да пеят така и видяхте пред последния матч с Лудогорец при 4-0 не спряха да викат да не подкрепят. И надали има някъде такава публика. Отбора пада и те са зад него. Благодаря ти.